кадри от филма Кръстника. Сякаш един режисьор ги е раждал. Чакай сега, аз нещо се обърках. Кой от двамата е Бойко Борисов? Как кой? Този до Кръстника. Аз не мога да ги разпозная. А те дали се познават? Разбира се. Те редовно си говорят по телефона. Супер е това. Ало! Том Корлеоне се обажда. Действа ни повече на този телефон. Виж, моето момче. Моите хора ми казаха, че ме имитираш. Престани! Ако звъннеш още един път ще намеря. Нали ме разбра? Спри да ме имитираш. Да не те балирам. Нали ти казвам? Какво ти казвам? Много като тебе вече плакаха. Не ме карай да бъда груб. Още тази вечер мога да бъда при тебе. Не дей, затвори и си гледай приятна вечерта. Знаеш на кой звъниш, знаеш, че мога да намеря. Ама, това вие ли сте, господин Борисов? Извинявайте, извинявайте. Лека вечер, сбъркал съм номера.